Да. Ще трябва да разчистим това. Да, ще ми трябва повече от една лопата за това. Мястото за фермата ми. Раркейт. Искам трапич вече да е вълел в вибрата. Байт. Добре, примерно 7 тун. Найс. Роуаут. Окей, левел 35. Сега се върнеме. Лики танк, окей. Има и мил танкове. Направо да спиме. Така. Марип. Добре, Марип. Разбрах. Мил танк. Не, не. Само не ми крашва. Ама, трапич би трябвало да се оправи с този мил танк. Байт. Пусна ли ледър? Ей, найс. Това е. Добре, нека оставяме някои неща в честовете. А, направо в бакпака да набутам някои неща, да не се занимавам тук. Примерно тия дайлове, това, това, това. Не, това ще ми трябва. Това, това. А, така. Идем повече място. Така, сега. Ледър. Къде ми е ледъра? Помна, че имах ледър. Трябваше ми и стринг и още много неща. А. Ще направо не го сложа това. Е така. Бе, сериозно ли? Не помна къде ми е ледъра. Или съм сляп, или няма ледър тук. Няма ледър тук. Супер, да не долу. Чубака. Бре, фу е това? Шибано съобщение, брат. Добре. Windows се апдейтва в момента. Това е. Това е просто. Окей. Оправи се. Фуваше моб дропс. Първият чест. Не, никакъв ледър. Не. Къде е ледър? Така. Сериозно не виждам никакъв ледър. Значи съм нямал никакъв ледър. Да, тук няма ледър. Yes. Е, няма си правя голяма чанта скоро. Нищо. Нищо. Добре, какво исках да направя са? Да взема айпер корновете.
си направя още един шъвъл. Така, да разчиста нова. Омага! 35 или окей. И ви само не умири от тия. Гледам те критнат, моля те, и ви. Добре, айде, грабър. Смакдаун. Така. Шиваме. Трио. Така. Хилваме покемоните, отиваме и правиме ферма, защото вече ми се спукаха капилярите на газа. Манке, електрод, мамалалалалалала. Да. Трябва да покопам още малко. И ще ми видите идеята за ферма. Оп. Предполагам, че следващата сесия ще е изцяло копане за ресурси и разни други такива работи. Макар че може да скипна цялото копане, само ако ми напишете в коментарите, примерно скипни копането или нещо такова. За следващата сесия. Та сесия искам фермата, примерно, и ако ми остане време да отида в Snow Biomite и да намеря Ice Mountains, защото там се спамва Arctic Uno. И да. Даже стигна ми една лопата. Найс. Сега... да видим, значи тук ще са червените. Да кажем ето тук. Една табелка. Red. Тук ще са сините. Blue. Жълтите. Трябва да си направя още знаци. То уидо там прави 360. А, супер. Така. Blue. Yellow. Green. Black. White. Това е или беше? Да. Вие, бати тъпото и. И pink. Обаче едва ли ще ми трябва pink за нещо някога. Е сигурно friend ball, love ball и другите поми. Червено, синьо, жълто, зелено. Окей. Okay. Сега ограждам това. Райхорн. Да. Ivysaur. О, то почти ще дигне лево. Найс. Nice.
Значи... Още малко му си има Винасор. Окей, okay, cool. Добре, до там са 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Стабилно 15. Само трябва две на тука и ограждаме фермата. Тук би трябвало да е пинг. Букнем примерно две на тази страна. Значи да, трябваше ми втора лопата. Окей. Добре. Тук е пинг. 1, 2, 3. Да, ще трябва да разчиствам и натам. Ще трябва да взема още каблстоун. Манки умри, бе. Че аз имам ли? Не, имам 5. Мисля, че мога направо още. О, ес, Уидъл и Гасли. Е, това е битката на века. Стъмва се. Много бързо почва се стъмва, не знам защо. Едното... Малко е тъмно, what the fuck, на 0.5 night. Окей. Okay. Let's dig. Покрива сигурно ще го направи извън екран. На това, на втората ми стая горе. По-скоро на третия етаж горе. Защото това тук ще е първият етаж. И не знам, не съм добър по етажите и по... Сеща се. Така. Ви казвам, че имаме близо 30 нещо каблстоун. Къде? 60. Окей. Okay. Стига ни. Е, вече е тъмно. Добре. Тито, тито. Сега ще си правим още малко фенсове. Така. Би трябвало толкова да стигнат. Да. Persian. Аре, и ви сваляш го тоя пържен. О, ес. И ти ли бе, фарфечите? Сваляш и фарфечите, сенда так, това не ти влияе. Тая квик так, а така. Окей, стринга ще ми трябва. Добре, манки, разбрах. А, да. Много хора искаха и да си дам World-а за Downworld. Затова имам решение за свалянето на World-а ми. На всеки 10 клипа ще давам Downworld за World-а ми. Затова на епизод 30 ще дам Downworld. Ако вече не съм дал, защото съм
близо 20 и някой си. 29 мисля, че. В момент. Може и да грешам 8 повече. Абе да, сеща се. Фиро. Аре бе. Иви, можеш. Иви, можеш. Байт. Иви, байт. Лиер, добре, това не е добре, че ти намалява толкова много защитата. Споко. Така. Такъл. Пърсут. Ще трябва да рискувам тук. Тако! Yes! В момента нямате представа колко много бузите на гъза ми са слепени. Еспион! Yes! Yes! Е, това е. Окей, имаме един от 6-те покемона, които искам. Затова вече Еспион мога го мърнем назад. А сега ще поработим малко на Ivysaur. След това ще поработим на War Turtle, Trapinch и така нататък. Ще трябва да научи Еспион някои Psychic движения, защото... Той не знае никакви Psychic движения за момента. Имам някакви тук, ти имаме Dragon Tail, това не е Psychic. Бе, знаете ли какво ще правя? Какво ще кажете? Само да видя дали тук имам някъде айрон или нещо такова. Не. Какво ще кажете примерно за всеки 20 алуминъм или айрон да имам право да си взимам един TM? Примерно сега жертвам 20. Е така. Жертвам то 20 алуминъм и мога да си избера абсолютно всеки TM, който си поискам. Psychic TM, че. Окей. Да, да кажем... Тук няма TM-овете. Найс. В крафт гайде, защото не се крафтват. Но да, пишете в коментарите дали сте съгласни за това, сега ще ви демонстрирам точно как. Примерно, ето, отивам на Creative, махам тия 20 алуминъм, бум, и сега мога да отида, ето, тук, ай, TM-овете, и да се избера който си искам TM. Не искам още Psychic. Кой Psychic TM е Dream Eater Trick Room? Psybeam някакъв, Psyshock. Psychic. Ще взема движението Psychic. Така, вършам се обратно на Survival и го уча на Espeon. Примерно махаме каквото и да е това. Готово. Пишете в коментарите дали сте съгласни по този начин да си взимам движения. Защото, да, ще е много по-лесно и за мен и за вас, защото така по-бързо ще си развивам покемоните. Така ме, примерно, с две напред. Така. Къде е средата? Средата би трябвало да е
тук. Сега ще видя. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Изобщо не е близо. Значи, нека видим сега така. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем. Да, това е седем. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Перфектно. Мари. Знаеш фо? Razor Leaf. Stun Spore, само... А, така. Нема вече Marip. Край! No Marip for you! Така, да осветиме малко. Така. Сложиме на краищата. Найс, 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 найс. Добре, заслужаваше си... Заслужаваше си... цялото мъчене, защото вече си имаме спелн, който не може да го яздиме. Обаче пък готин е спелн. Сигурно е любиме ми покемон. Така, не нужно да хавиме сайкик за тия помяри. Сега се стрима към Ivysaur. Saur! Правим така и едно, две, едно, две. Бум. И слагаме тук фенс. Не! Не! Скролъра на мишката ми полудя. Его! Ето това ще ми е фермата за каквото и да е. А за Hyperconus, не за каквото и да е. Ще трябва да посея Sugar Canes някъде. Е, тук ще са пинг. Ни до... Рина. Някаква малка ни до Рина. What? А, да, верно. Double Edge. Дало е, че супер добро движение, обаче тъпото е, че има recoil, което означава, че има шанс вашия покемон да се нарани, както и покемона на опонента или опонент ми от покемона, кой е див. Сега. Нека да го направим това лесно, ще сложа workbench-а тука. И ще направя малко фърнеси, за да мога да пека разни неща тука. Найс. Е, вече се радвам, че мога да имам някаква ферма. Вече мога да извада Envy... О, Хантър! С кой се биеш, бе, Хантър? Хантър! Хаунтър, няма никой около тебе? Хаунтър! Хаунтър! Айвисор! Добре. Айвисор! Не мога. Хаунтър! Биеш се със себе си, така ли? Или просто танцуваш? Хаунтър! Танцен Хонтер. Так. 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 Хонтер.